има шанс да си негов наследник. Не метафорично, буквално. Чингис хан оставя след себе си не само империя, оставя потомци, стотици, може би хиляди, само от преките наследници. Днес учените смятат, че около 1 от 200 мъже на тази планета носи неговото ДНК. 16 милиона мъже. Един общ прародител. В Азия процентът може би е многократно по-висок. Един човек, едно семейство. Разпростяло се из цял свят. Никой друг в историята не е оставил биологична следа в такъв мащаб. Завладя света, после го населява. А ти, може би си един от тях. Повече за него може да разберете на канала ми.